И здравейте! Сега ще ви покажа кандидатурата ми за Leadcraft. Първо искам да се извиня за лошото качество, но съм настинал и гласа ми не се чува така, както би трябвало. Ето това е градината и фермата ми. Сега ще ви покажа как изглежда къщата ми. Ето как изглежда отдалеч. Ето това е басейна ми. Как носите ми. Ето това дърво много ми харесва как се е оформило. И да ви покажа как изглежда вътре в къщата. Ето това е входа. И като влезнете ще видите този водопад от лава. Първият ми телевизор. И тук съм направил нещо като лаптоп. Ето това тук е хола и кухнята ето там. Само да хапна. Ето това е хладилника ми. Сега да ви покажа как изглежда и място. О, забравих да ви покажа тайната ми стадия, която е ето тази тука. Зад картината. Ако затворя вратата, никой не може да влезе. Ето това е телевизора ми. С нежния ми човек. Ето сега ще ви покажа къде си складирам нещата. Ето тук. Трябва от този хлапер да вземете това. Поставяте го тука. И сте вече в тайната ми стая. Тук си складирам златните ябълки, енчантностите книги, най-добрата броня. Всичко ето това и полшанките ми. Само да го върна. Ето това са седаните, с които търгуваме всеки ден. И това е, което можах да направя за вас. Това е къща, която направих. Дано ви е харесала. Благодаря за вниманието.